Дали това е най-добрата кола за един 18 годишен? Каквото сме взели. Чакай. Колата е бетон, диагностики, тинекиджи, всичко разгледахме. Това не е най-добрата кола за един 18 годишен. Няма да ви я показвам още, но след малко ще я видите. Нека преди това ви дам малко предистория на ситуацията. От може би година насам, преди още да имам книжка, аз гледам почти през месец обяви. И колкото повече наближаваше момента аз да взема книжката, толкова по-често почвах да гледам обяви за един определен модел кола, която варира около 20 000. Но дали изобщо първо има смисъл да даваш 20 000 за първа кола? Най-накрая, след месеци търсене, ми излезе една много добра кола, която беше с екстри, беше на много по-ниска цена от другите коли с същите екстри в София или примерно в другите градове. И си викал, защо да не отида да я видя? Смисъл, даже е така, аз много се чуда между две коли, дали ще е примерно тази или другата. Там ги имаше двете в една и съща автокъща, защо не отида да видя реално дали изобщо ще харесам тази кола. И то какво се случи? Отидохме, видяхме, впоследствие отидохме втори път, тествахме колата да видим как се движи, дали има проблеми. Имаше един малък проблем. Именно, че колата беше с криви дискове, съответно при спиране тресеше, ама това, което се случи, е, че в момента отиваме да оставим старата кола, която е кош. Така, каква е идеята в момента? Отиваме да оставим ето този наш приятел на сервис, има проблеми с турбото и така нататък. Чека свети, разбира се. Между другото е на почти 400 000 км. Двигателя е сменян два пъти. Той е 2.2 DCL май се води двигателя. Не съм абсолютно сигурен, честно казано, не съм много запознат, но знам, че е сменян два пъти двигателя. Сега отиваме да видим какви са проблемите с турбото, защо понякога работи и не работи. И след това следва именно интересната част, която е, че отиваме да гледаме една кола, ще я вземем с платформа, ще я закараме до един сервис, там ще я видят на диагностика, ще я дигнат на една машина, как се казва, тук някъде ще ви оставя рано да видите, защото забравих името. И също да видите некиджията дали е добре, защото рано сега ще ви покажа снимки, била е удрена, тя е от Америка. Сега отиваме да оставим бебчето. Опа, ето го, коша, вече е оставен. Каквото мога, както казах, ще ви снимам, ще ви показвам. И така, добро утро, за мен е някъде към 10:30-11, не съм сигурен точно колко е часа, но искам да ви покажа нещо. Това е именно ключа, ето е колата, тя е вече тук, взета е, ето го волана, всичко. Чай да ви покажа нещо много яко. Оп! Салона е брутален. Сега личи си, че е карана, въпреки даже не е на толкова много километри, на 160 000 и няма няма течно за чистачките. Чека и другите глупости светят в момента, защото колата не е запалена. Трансмитърче, понеже няма Bluetooth. Не знам как кола 2015 година няма Bluetooth, но да, тук са всички документи и както може би виждате, още даже не съм сложил стикерите, които се слагат, когато колата се регистрира, защото искам да я направя фолио. Тук ще сложим хамелеон, на тези стъкла ще е 70 и отзад всичко ще е черно. Може би забелязвате колко е едно мазна отвътре, но сега трябва да я измием. Това е много тясно, не знам кой е седял. Сега трябва да я измием и лека по лека да започваме да слагаме фолиото, така че трябва да я преместим. Така, ставихме колата на малко по-удобно място. Тук съм се забъркал малко и трябва да вземем важната касетка, която е пълна с фолио, с други глупости и да започваме да слагаме нещата. Така, вече е на другия ден, все още нямам място, затова много набързо просто ще ви покажа как седят нещата. Отзад не стана нищо. Успях да направя просто фолиото. Опитах се, то беше за опит, той самото фолио беше прецакано и съответно не се получи. Да ви покажа какво направих обаче. Този прозорец е абсолютно готов и реално само е тук има две балончета и това е. Другаде абсолютно няма нито една забележка. Този е готов. От другата страна малкият прозорец, както виждате, там също е готов. И междувременно, понеже вчера сега вали, дано не накапе много, както виждате, това е нормалната врата. Ето го джама. И това е другата врата.
Като нещо, което съм направил е, че ето тази лайсън тук, както виждате, е фолирана цялата с фолио от драска на стомана. Ето така седи нормалното. Така или иначе бях свалил кората да сложа фолиото, защото ми е доста по-удобно и бях решил, че ще ги правя тия работи. Да, мисля, че се получи в общи линии доста добре. Сега остава, ето тук в момента съм свалил и предната и остава да направя тези двете. Като от тази страна, тук само трябва да сложим фолио 70%, защото все пак искаме да сме в нормите на закона. И реално от тази страна в момента вали, иначе щях да направя това фолио. Както виждате, в колата е пълен леш. И тук. И това фолио. Само искам да ви покажа. Това стойка вади в дъжда колата. Колата е много добре, става само да я направим. Така, значи аз до сега горе-долу показах ви как след нещата, как взехме колата, как след това трябваше да измия абсолютно всички джамове отвътре, защото бяха супер мръсни. Съответно някакси мази запотени. Но реално аз още не съм ви разказал и за самата кола. Това е Audi A4, 2015 година, двойка бензин, 225 коня, Quattro, 4x4. Като по принцип колата е 225 коня, но по талон се води 217. Явно са си починали кончетата, 10 години са 10 години, някакво си говорим. Колата е внесена от Канада, като е била с два удара. Един ето тук отпред, капак, калник, броня, всичко е сменено. Както може и да чуете, малко дрънчи на метала, по принцип не трябва да е така, защото другия калник, всъщност, другия калник не звучи точно по същия начин. Колата е с пакет, какво ще рече е с пакет, като в спортния пакет мисля, че влиза малко бронята отпред, ма е малко по-различна. Това също е към S пакета, волана също е подрязан от S пакета. Като виждате са мръсни, трябва да си ги почиста. Още не съм изчистил колата откакто сме я взели. Ето го фолиото, между другото отвътре. Сега почти не си личи, но седи много добре. В същото време ето го S. Другото, което ме очуди е, че самото окачване на колата също е малко по-твърдо от нормалното окачване, защото аз ходих, гледах няколко такива аудита и съответно тази е с най-твърдото окачване от абсолютно всички коли, които гледах. Но в крайна сметка това няма почти никакво значение, защото важното е, че колата ежа супер добре отзад, супер добре и отпред, но има някои работи, които трябва да сменим. Разбира се, решетка, тези двете малките решетки, трябва да се полират фаровете, защото този може би се забелязва как е леко по-замъглен. Това е защото този фар е сменен и съответно е втора употреба от някоя друга кола. Не знам точно какво се е случило тук в България, как са го направили. Гумите са ни за смяна, защото Continental, някъде да видим, тук ако някой разбира, в общи линии са гонки на 4-5 сезона, 3 от които са били в някоя автокъща или в камиона, който е пътувал до тук, не знам с камион или с какво ги водят, нямам си не представя. Съответно, колата е Quattro и тя не трябва да поднася по принцип, но когато е малко по-мокричко или малко като ви подам газ в някой звой, леко се поднася, но все пак гумите вече са твърди, използвани и съответно не стават за почти нищо. Както може би забелязвате, сме им сложили и липче, което липче ще ви покажа в друг епизод как го слагаме, малко ви снимам така. Друго, което трябва да се направи, тук си изпуснах единия такъв накрайник, сега няма да го вада, защото е много мръсно, но това нещо се вади и аз го бях извадил, за да мога да го измеря, за да купим нови накрайници, които вече са поръчани и ги чакаме да дойдат. И съответно, като съм го махнал, оставил съм го на земята да си го взема и съответно сега малко грозно седи, но не е голям проблем, все пак те ще дойдат. Като какво се случи, още преди да бъде оправена колата, абсолютно всички дискове и накладки са сменени, както виждате нови дискове, отпред също са нови. Още преди колата да бъде готова, фолиото беше навсякъде налепено, отзад ми го направи човек, защото аз не успях да се справя сам. Тези другите съм си ги правил аз. Сега още не сме стигнали до предното стъкло да направим фолиото там и колата трябваше да има и хамелеон. Ето тук сега ви слагам и една снимка как трябваше да изглежда колата, но понеже се оказва, че това стъкло е счупено и ето тук има малко силикон, черен. Съответно той пречи и не може да се подпъхне фолиото хубаво и човека не успя да го изреже като хората и съответно фолиото не стана. В момента все още чакам да му дойде новото фолио, за да може да го направим. Друго нещо, отзад трябва да сменим логото в черно, буквите може би ще ги махнем или ще ги направим черни. Като цяло има още много идеи, които могат да се правят по тази кола, по този звяр. Но за момента всичко ще го караме поетапно. Вече сме поръчали решетките отпред, така че ще станат нещата в следващите видеа. Се надявам да ги видите и да видите как реално ще изглежда самата кола. Но аз мисля, че за един 18 годишен това ще е най-доброто, защото просто имаш супер много работи, които могат да си правиш по колата. И не говоря специално за колата. Най-добрата
кола може би за един 18 годишен е тази, която на теб ти харесва и по която мога да си работиш. Съответно да правиш някакви малки детайчета, я липче, я накайници, отпред решетки, брони, просто да ти се занимава, да не ти харчи много, въпреки че тази харчи малко повече отколкото трябва. Реално за двойка по принцип трябва да харчи 10-11 в града, обаче харчи 12, 13, 14, нещо такова, много зависи как се кара. Но в крайна сметка това е колата, която ще виждате в доста епизоди за напред, как и слагаме супер много работи, дали ще е фолио, отгоре тавана мога да го направим черен. Надявам се близко бъдеще, може и да фолираме цялата кола да я направим червен бомбон, но не се знае какво ще стане. Много идеи има. Тук трябва да се сложат капаци, но за да не седи гадно, трябва да си фолира в черно. Лично аз ще се опитам да си го направя. Идеи много, кола има, остава само желание и време да се направи това цялото нещо. Надявам се да ви е харесал влога до тук. И реално това ще бъде края за този епизод. В другите епизоди ще видите как тази кола я правим в VR. Буквално ще изглежда ето така. Може би не точно като CLS, но може и да стане като някоя RS-ка, надявам се. Има много идеи за колата, ще ги направим в следващите епизоди. Но сега искам да ви кажа, ако ви е харесало видеото до момента, може да се абонирате, да оставите едно коментар, че какво друго може да направим по колата или мога да ми теглите една майна, както пожелаете. Надявам се да съм ви кликбейтнал с заглавието и просто да сте дошли да видите коя е най-добрата кола, но всъщност това не е най-добрата кола за един 18 годишен. Тя е автоматик, не е мощна, но е достатъчно мощна да правиш глупости с нея, така че много трябва да се внимава с всякакви такива коли, дали ще е тази. Като цяло трябва да се внимава. За всяка кола мога да дигнеш 200, но това ще го оставим за друга тема на разговор. Надявам се всичко да ви е харесало. Абонирайте се, харесайте бепчето.